приятели, продължаваме темата за новия Георгиос Георгио, станал известен от вчера вечерта и днес сутринта в предаването по Нова. Здравей, България! С под творческия псевдоним, нека го кажем, Марк Жирардели. За съжаление, разговора, който проведох с Тома Белев, беше малко преди събитията, т.е. все още информацията от Бивол и Трансмедия не беше излезла, а именно резултат от проверки в кипърския и в българския търговски регистър, които на този етап отричат сякаш новината, че Марк Жирардели, титулования, известния, световно известен скиор, многократен носител на всевъзможни купи, че той в момента е реалният собственик на Юлен. Така или иначе, с Томата разговора ми започна с въпроса, променя ли се нещо, и това ще попитам и Атанас Чубанов от сайта Бивол. Който и да е сега собственика, Марк или въпросната гръцка дама с гръцко име, променя ли се нещо в България реално от фактологическа и от законова гледна точка с новия собственик, който и да е той, ако изобщо има такъв? Това е първият ми въпрос. И вторият е, наистина ли Марк е новия собственик на Юлен? Здравей, Асен. Въпросите трябва в обратен порядък да се зададат, за да бъде логичен отговора. Ти отговори отзад напред тогава. Да, първо, господин Жирардели твърди, че е купил през 2016 година акциите в офшорката, която е собственик на Юлен. Това беше в интервю тази сутрин по Нова телевизия. А вчера той е представил в Министерството на туризма, ако се не лъжа, и на екологията, оригинални документи, че е собственик. Така, ние извършихме проверка в български и в кипърски регистър. В българския регистър е вписано, че през 2017 година, т.е. след като Жирардели е купил офшорката, тя все още е собственост на една кипърска компания. Т.е. ние предположихме, че той е купил кипърската компания през 2016 година и съответно е станал собственик на компанията от британските Вирджински острови и на Юлен. Нали, по веригата на собствеността. Проверихме в регистъра, кипърския регистър, кой е бил собственик на кипърската компания, и там до 2016 година промяна няма. Георгиос Георгио. Тоест, Жирардели не е купувал до март 2017 година, а от март 2017 година Георгиос Георгио е продал дяловете си на друго лице, предполагам също подставено лице, казва се Августа Пападополо, дама от същия град в Кипър. Така че господин Жирардели никъде не се появява като крайен собственик на собственика на тази офшорка, която пък е собственик на Юлен. И ако наистина е купил нещо през 2016 година, това не е декларирано и не е вписано. Възможно е да има някакъв контралетър, някаква друга форма на владеене на собствеността, която обаче не знам доколко е законна. Може ли? Да. Това исках те питам да обясниш, защото не всеки разбира смисъла на понятието контралетър или контраписмо. Какво имаш предвид? Това е едно писмо без дата, но с подпис на Георгиос или на Августа, в което пише, че всичките акции се прехвърлят на Марк Жирардели, примерно. И господин Жирардели го държи това нещо в сейфа си, и в момента, в който му потрябва да докаже, че той е крайният собственик, слага дата. Нещо само, като запис на заповед, примерно. Да, само че това нещо трябва да се впише, нали, за да е официално. Тоест, ако той твърди, че 2016 година това се е случило, а до днеска не е вписано, аз нямам логическо обяснение как може да е собственик той, като официално няма, нали, не е. Няма документ. Да, разбирам. Искам да видя тези документи, които той е представил на българските министри, да видим от кога са. Може да са от тази година, от 2018 след юни. Това обаче не е достатъчно информация, как да го кажа, няма да е достатъчно обективно, защото сутринта по Нова той заяви, че е собственик на Юлен от 2016 година. Точно, а тогава той не е бил. Да. От 2016 до сега няма, до средата на 2018 няма данни той да е бил собственик. Информацията в тази сфера, да го кажем, се развива динамично днес, така изтича, тече динамично. Оказва се, че сделката, поне според думи, мисля, че на самия Жирардели,
сделката по продажбата или консултациите, преговорите текат от 2012 до 2016, когато закупува. 2014 той обаче става изведнъж съветник на министър Ангелкова по въпросите на зимния туризъм. Не си юрист, аз също не съм, но ти си разследващ журналист. Твоя коментар. Валидна ли е хипотезата за конфликт на интереси в този случай? Ами тя е съвсем очевидна. Да. Не знам какъв му е статута на господин Жирадели, получавал ли е възнаграждение за съветническата си роля. Бил е рекламно лице на курорта Банско, в същото време го владее. И съветва министъра. И съветва министъра, която пък прави реклама на Банско, а държавата освен това плаща през всичките тези години, да не забравяме, държавата плаща организацията на първенства, нали, пак на Юлен. Да. Тоест получава субсидии от държавата. И то не е малки, да. И то не е малки. Той е съветник на министъра, собственик на курорт и получава субсидии, някакси не звучи, нали, съвсем, не се изключват хипотезата за конфликт на интереси. Другото, което трябва да се види, е дали са платени данъците за тази придобивка. Сега господин Жирадели не е български гражданин, с това се занимават други данъчни лица, но трябва да видим също дали дали произходът на средствата, с които са закупени активите, е чист. Какъвто е и смисъла на българското законодателство, а и на европейски така директиви, да. Освен това, сега с това встъпване в собственост, признато от господин Жирадели, той встъпва и в един сериозен дълг към Първа инвестиционна банка. 77 милиона, ако се не лъже, дължи Юлен на ПИП. Тоест, трябва някой да ги връща тези пари. Дали знае изобщо, че дължи 80 милиона почти. Добре. Да, това е първи въпрос. Има едно такова елементарно правило от алгебрата, мисля, че беше, като промениш местоположението на събираемите 2 плюс 2 или 2 плюс 3, сумата не се променя. В този смисъл, като разместим просто номиналните собственици, защото на мен лично ми прилича, че Жирадели е приел именно тази роля да бъде поредният номинален собственик. Променя ли се нещо законово около ситуацията в Банско и всички останали щения за строеж, за узаконяване на надвзети площи и така нататък? С какво се променя и с какво не се променя ситуацията реално? Значи, спрямо юридическото лице Юлен, което е нарушило закона, заграбило повече отколкото концесионната площ според сметките на прокуратурата, нищо не се променя от това, че собственик е Жирадели, ако ще и Рокфелер стане собственик, нищо не се променя. Спрямо това дали става въпрос за кредитиране на свързани лица от страна на банката, на ПИП, т.е. Цеко Минев да си е собственика, както каза премиера, да, а пък да се крие за Жирадели, също нищо не се променя, нали, тъй като парите са взети от банката, инвестирани са в този бизнес, който е губещ. И са дължими на банката. И да, след като не връща кредитите, този бизнес явно е губещ. Това е щета за вложителите в банката. И съответно при натрупване на такива кредити, концентрация на такива кредити към свързани лица, към собствениците на банката, освен че е закононарушение, това трябва да доведе в един момент и до провал на стрес-теста, който води Европейската Централна банка в момента, тъй като там ще изследват все пак кой е с крайния собственик и много ще се смеят на Жирадели, ако не твърди, че е той. И тук исках това да те попитам. Има ли променено нещо от последния ви анализ финансов на тези кредити към свързани лица, които с пъти надвишават допустимото по българските закони, или не сте правили такава проверка напоследък? Говорим за Първа инвестиционна банка. Да, наскоро сега Кремиковци банката взе просто имотите и активите на Кремиковци, нали, подписа 200 милиона дълг. Това беше промяната. Всичко друго си виси със страшна сила и Георгиос Георгио е собственик и съответно титуляр на тези кредити. За каква сума става дума?
Помниш ли? По мои изчисления, да, около 1 300 000 000 лева. Лева. В всеки случай много над капитала на, много над капитала на банката. Нали, да не е процент от капитала, ами в пъти повече от капитала, собствения капитал. Сега дали са изчистили нещо, не, предполагам, че може да са ги свели до милиард, обаче не по-малко, тъй като там имаше, има и кредити към Ковачки, невъзвръщат, които не се връщат. Има кредити към, към Гриша Ганчев, фирми на Гриша Ганчев, нали, също. Кредитите на фирми, свързани с Делян Пеевски, които се преместиха от КТБ в ПИП. И като се сумира всичко, надвишава милиард. Последният ми въпрос. Вашите бъдещи творчески планове. Какво да очакваме от Биво наскоро? Работим активно върху тази измама с Олимпик. Наистина е огромна измама, която позаглъхна, но ще се върне на дневен ред тази тема. Две изречения. Ами, къде са отишли парите? Защото всичко личи, че дружеството е източено. Т.е. тези 200 000 души, които останаха без застраховки, техните пари са отишли към някакви банки на коморите. Да. Сега се опитаме да установим дали съществуват изобщо тези банки. Ами, добре. Много благодаря за този разговор. Ще бъдем кратки с теб, защото предстои с Миро да разговарям малко по-късно. Благодаря ти още веднъж. Оставяме връзка и за Олимпик. И весели празници. Подобно. Подобно и на теб във Франция. Чао за сега и, как се казва на български, stay safe, нали, на английски, защото там, нали, случват се някакви неща във Франция. Да се надяваме, че няма да са толкова... Не се притеснявай, да. Окей. Чао за сега. Чао.